Събора на бат се земе започна. Тестване на цели. Новия апарат търсачи. Американски. Драги на бандито за промиване на злато. Релакс детектор. И тук два търсача има. По-харемски. Толтрасач и релакс. Голден маск. Майлап. И по-нататък е XP Deos. Ей го, човека, целият дел с двойка. От всякъде. Един поен термич, шестица с предпазител. Граница. Очто става събора. Там е моето кръще, да се освети. Голден маст и виж първата машина, 4 VDI. Не, не, това 3 плюс. Аото е най-жестоката с Powerbox. Да. Най-яката и държат цена 500 или втора батарея. Да, държат цена. Ето е, много яка машина. Даже аз тая не я делам и за 1000, като знам Владо как я настроил. Вече не ги прави такива. Вече не ги правим, той всичко вътре е глоб, направо за мен специално. Нови плати. Да, и напреме бомбонки за почерпка. Списание. Българската асоциация на търсачите на самородно златоите културите. С техния председател Кирил Стамен. Господи помилуй, защото е дозвон и прославен, причастното крепи и утре. И масата за почерпка после. Сериозна руска лопата.